Най-продаваните разопаковани продукти, стотици въпроси и едно натурално ревю от склада. Здравейте! Включваме се от Restock.bg, авторизиран партньор на Creative SA България. В това видео ще отговорим на някои от най-задаваните въпроси и започваме директно. Какво да очаква един клиент от разопакован продукт? Заповядайте, за да покажем. Разопакованите продукти, особено при аудиосистемите, са разпределени в два класа с цел от наша страна да можем да бъдем максимално прозрачни в описанията. Това е така наречения мострен вариант на разопакован продукт, в който е премахнато заводското фолио и както можете да видите, вероятно на камерата, има много фини дребни козметични несъвършенства като дръскотини. Фронтално поглеждайки от дивана, продуктите в 99% са в прекрасно състояние, така че дори да изберете този, няма да имате сериозни проблеми от към козметика. Следващият вариант е като нов. Продукт с поставено заводско фолио, т.е. тук не можем да имаме никакви козметични нарушения и той е перфектен като нов. Следващия въпрос е свързан с гаранцията. Да, всички разопаковани продукти имат 12 месеца пълна гаранция. При дефект заменяме директно, така че не чакате някакви сериозни становища. Това са кутиите на разопаковани продукти, не ги бърките с чисто нови, така че можем да заявим смело, че всички разопаковани продукти пристигат в оригинална опаковка и пълна и оригинална комплектация, аналог на чисто нов без липси. Следващото въпрос от най-задаваните е какъв е субвуфер и как изглежда. Ето го и него. Това е субвуфера, който е аналогичен и при двете серии, така че която и да изберете, вътре ще получите с този субвуфер. Важно е да отбележа, че системите са с всички видове комуникации, т.е. получавате безжична комуникация, Bluetooth, оптика, AUX, готовност за работа с HDMI, всичко освен HDMI е включено в комплекта и не се налага да купувате нищо допълнително. А за тези, които останаха до края, ще споделя, че системите започват от невероятната цена от 100 лева. Така че смело твърдим, че това е най-изгодното и качествено решение за саундбар система на пазара и обективно можем да кажем, че за помещения до 30 квадрата можете да се възползвате смело и те са с достатъчен капацитет за подобни помещения като стандартен хол. www.restock.bg, разопакованите ни предложения ви очакват.